Стигнах до момента, в който партитурата доби някакъв вид с настройките от началото. Опитах се да вкарам тук един инструмент. Първо гайда, те така го пишат гайда, ама то звучи не удря на нищо. В смисъл няма нищо общо с нашата гайда. И реших малко да разнообразя вътрешните гласове и да направя една партия, която ще бъде штрайх, а друга партия, която ще бъде пицикати. Защото вътрешните гласове са много важна част от звучението на цялостната партитура. Или премествам партията втора гадулка да свири в дивизии в първа. А пък след това ще слагам легатите. Тази партия, която е тук отдолу, втора гадулка, ще преместа тук горе или ще я препиша един вид. По-скоро. И сега трябва да изпиша дивизии и не знам как да го направя. Ще се опитам с втори глас, който ще бъде да... И така се получи. Избираме от тук цифричките втори, трети, четвърти глас. Добре, сега да направим легатите, легатурите. Втората волта да сложим дивизията, легатура. Писането на партитура, както на ръка, така и нотописна програма, си е доста бълга работа. И трябва да имаш познание не само по солфеж, ами оркестрация и други там подобни, за да може да имаш понятие какви са инструментите, които ще свират. Сега ще променим втората гадулка, която ще направим пицикато, стринг с пицикато. Да видим как ще звучи. Това ще бъде с тази ритмика общо взето. Ох, грешка.
вместо Ctrl и C, натисках Ctrl и V, се получи тази глупост. Така. Сега, тук избираме, приемаме, че да речеме са две цигулките, които чувате ли как звучи? При положение, че мелодията и този акомпанемент са в нисък регистър, тук можем да сложим едно звучение, което е в висок регистър, да видим как се получи. Трябва да го чуем сега. На базата на акомпанемента, дето е китарата, тези пицикати почти не се чуват, така че сега ще направим баланса на звука, за да може всички да се чуват. Така, това е първото. Второ, панорама. Панорама на акомпанемента и на съпровождащите инструменти. Защо трябва панорама? Ами защото те трябва да бъдат подредени леко в ляво, в дясно, за да не са в една права точка. Китарата ми е силна още. Втора гадулка ми е слаба. Тук има хубав звук, който трябва да се получи при изходящата хармония. Сваля го ниско да видим как ще прозвучи. Сега при положение, че тук имаме ре си, не мога да отида в друго, освен в ми сол. Така. Хайде да оставим акомпанемент тамбурата да заглушиме малко. Изобщо да не се чува. Да видим как ще звучат тези пицикати. Високо само. Само, че тук имаме сол си и тук ако имаме сол си, я да видим как ще прозвучи. В нисък регистър пицикати звучат доста по-добре.
Добре, да ги чуем сега. Така. Така, дулка тихичка. Да направим по-силно. Трябва да намалим всички инструменти, за да се чуят солиращите. Пицикатото е силничко. Тамбрато ще я пуснем, но ще бъде на по-заден план и по-тихо. Добре. Сега, в този дух, както се казва, бас. Това е акустичен бас. Когато се експортира в аудио, има известно разсейване на този звук и можем да използваме един друг вид бас, който е електрически бас. Я да чуем оригинала. Тук има едно нещо, една фигура на бас, която искам да направя. Да чуем баса точно.
Явно е изсвирен на ръка този бас. Аз ще се опитам да го направя. Да оправим ребрата. Я да чуем как ще прозвучи нашето. Трябва да бъде с още по-кратки стойности, защото с паузи, за да бъде по-отчетливо. И да бъде, няма как да му зададем стакато да се получи това. Все пак е бас. И по този начин ще бъде по-ясен. Я да видим как стане. Накъсвах го, което на мен не ми хареса. Да направим само последните три да бъдат опитвам се да го направя максимално близко до оригинала. Сега, имайки предвид, че баса е такъв щипков инструмент, че се свири на пицикато, подобни фигури са много трудно се свири на бас, освен ако не си някакъв майстор. Хайде сега песента да вадиме. Така, сега мелодията на песента ще сложим тази празната партия. Кларинет е сложено. Кларинета не е най-подходящият инструмент да свири мелодията на която иде песен. Много са причините да не го предпочитам. Най-обикновено пиано ще сложа. Айде бавно темпо.